Днес реших да подходя различно. Записал съм си най-желаните за факти от вас държави, спокойно, и работя над тях. Но се запитах нещо друго. Коя е най-малко желаната страна? Рових доста и срещнах един интересен коментар от Стефи, който ще ви прочета. Бих искала за Бутан. Не е много популярна страна, но имат готино знаме. Колко точно е готино тяхното знаме и защо са една от малкото държави, в които има контролиран и изключително скъп туризъм, въпреки факта, че са доста бедни? Останете до края на видеото, за да разберете. Преди това обаче, дайте един бърз коментар, коя да е следващата държава, и този път искам да ме изненадате. Кой знае, може да публикувам вашия коментар в следващото видео. Раба тампая апно, тухо, таяра, хунхунца. Този език, скъпи приятели, се казва дзонгха. Крив станах, докато намеря как се казва моя лав. Първо, къде точно на картата се намира Бутан? Дори и опитни географи биха се позатруднили малко да ви кажат. Тази държава, скъпи приятели, се намира в Хималаите, между Китай на север и Индия на юг. Територията й е едва малко над 38 000 квадратни километра, което означава, че е около 4 пъти по-малко от България. Въпреки че Бутан са най-слабо развитата страна в този регион и че населението й се занимава предимно с фермерство и скотовъдство, в класацията за най-щастливи нации на планетата, те обикновено винаги са в топ 20, като изпреварват богати страни като САЩ и Япония, например. Може би това щастие сред населението се дължи на факта, че Бутан е единствената държава в света, която си има Министерство на щастието. Не се шегувам. Там да си щастлив се смята за основно право на гражданите, нещо като това да си свободен, и е защитено от Конституцията им. Аз лично ще бъда много щастлив, ако се абонирате за канала и чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Смята се, че името Бутан идва от санскритските думи Бху и Тхан, което означава висока земя. Част от жителите обаче нарича страната си друг Юл, което означава гърмящ дракон. Та ето оттам идва готиното им знаме. В началото, както сигурно сте забелязали, се опитах да говоря на дзонгха. Това е официалният им език, който се говори още и в Тибет. Освен дзонгха обаче, в Бутан могат да се чуят и езици като лепче, непалийски и други. Все екзотични говори. Населението на Бутан е само около 730 000 души, което е горе-долу 2 пъти по-малко от София, но в тяхната столица Тхимху живеят около 120 000 души. Тхимху, скъпи приятели, е единствената столица в целия свят, в която няма светофари по кръстовищата. Когато се натрупа някакъв трафик, полицаи застават в специални будки по средата на кръстовищата, за да регулират движението. В опитите си да се модернизират, все пак инсталират светофари на едно от кръстовищата, но след тотален хаос, протести и недоволство от страна на шофьорите, 24 часа по-късно ги махат. Нали знаете, щастието е най-важно. Не може да има недоволство сред шофьорите. Между другото, много от пътните знаци в Бутан са ръчно рисувани от доброволци. Максимално разрешената скорост за движение в градове и села е 30 км в час, а за извънградските пътища, независимо колко хубави са те, максималната скорост е ограничена до едва 50 км в час. Всяка седмица има един ден, в който предвижването с коли е забранен. Целта естествено е да се опази околната среда. Всъщност Бутан е първата държава в света с негативен въглероден отпечатък. Тоест, не само че не замърсяват, но дори и пречистват въздуха. Между другото, в Бутан природата е на най-висока почит. През 2015 година там беше поставен рекорд за засаждане на 50 000 дръвчета само за един час. Има си дори специален закон, който гласи, че 60% от територията на цялата държава трябва да е покрита с гори. Преди малко споменах за модернизиране. Сега обаче ще се стреснете наистина. Първият асфалтиран път в Бутан идва чак през 1960 година, а телевизията и интернет идват през 1999. Представете ли си?
За интернет окей, но да нямаш телевизия чак до 2000-та година си е странно. Но сега като се замисля, то за това може би са и толкова щастливи. Няма кой да им трови мозъците постоянно с лоши новини. Само още един бърз интересен факт. Бутан е последната държава в света, която започва изобщо да използва телевизори и монитори. Впрочем, до 1995 година Бутан е супер изолирана и мега потайна държава. Даже по-зле от Северна Корея. Сякаш са криели нещо и изобщо не са допускали чужденци да влизат. Според някои тази потайнственост изобщо не е напразна, защото именно в Бутан се намирал входът към така известната Шангри-Ла. На няколко пъти вече съм ви разказвал за нея в книгите и в видеята, но това е място, където се практикуват мистични изкуства, няма болести и крие тайните на човечеството общо взето. Интересното е, че древната история на Бутан е много малко позната. Тя се е съхранявала единствено в ръкописи и то на едно място, скрит в планината манастир. За нещастие през 19 век той изгаря напълно и цялата по-древна история на Бутан е завинаги загубена. Съвременната история на Бутан обаче започва през 1907 година с изборът им на крал. Името му е Огиен Вънгчук и тъй като тогава Бутан е все още феодална държава, въпросният избор не е направен от народа, ами от влиятелни будистки духовници. В Бутан тютюнопушенето и изобщо продажбата на цигари са забранени с закон. През 2010 година те направо шашнаха света, като тотално забраниха цигарите и дори отглеждането на тютюн. Туристите могат да си внесат цигари, но на границата трябва да заплатят такса, равняваща се на 100% от стойността на кутията. Трябва обаче да носиш тази бележка, че си платил таксата винаги с теб, защото ако някой полицай те види да дърпаш цигарка, може да я изиска и ако не можеш да я предоставиш, те очаква нова глоба на стойност 10 пъти тази на кутията. Бутанската валута е нгултрум. Нгултрум. Да бе, така е. Трудно се произнася, какво да направя. Фиксирана е за индийската рупия, както българският лев е фиксиран за еврото. До 60-те години тази валута се е състояла единствено от монети, не банкноти. Но явно през последните десетилетия инфлацията си е свършила работата. Ако искате обаче малко да стопите все така покачващите се цени, може да използвате промокодовете за OZONBG, Clash10 и за ArdesBG, The Clashers. Въвеждайки ги всеки път при покупка, помагате много на канала, за което ви благодаря. Въпреки че реално се намира в тропиците, средната температура на Бутан е около 17-18 градуса по Целзий. Това е така, защото пък средната им надморска височина е около 3280 метра. Най-високият връх в Бутан се казва Ганкар Пуенсум и е 7570 метра надморска височина. Най-интересното е, че до момента никой не го е изкачвал. И това автоматично го прави най-високият непокорен от хората връх. Причината за това е, че просто изкачването му е забранено. Знаехте ли, че в Бутан няма бездомни хора, нито просеци? Според законите на тази държава, ако някой остане без покрив над главата си, просто трябва да уведоми краля, който на своя страна му подарява парцел земя, но пък човекът сам трябва да си построи къща. В Бутан съществува дрес-код за всяко обществено място, включително и улиците. Той се състои от национална носия, която е роба, стигаща до коленете за мъжете и дълги рокли за жените. Няма такова нещо като къси шорти и потници. Интересното е, че въпреки липсата на суета, бутанците са длъжни да демонстрират социалния си статус, когато са на публично място. Това става чрез специални шалове, които са бели за обикновените хора и жълти за благородниците. Здравеопазването е абсолютно безплатно за всички граждани на Бутан. То е и основен приоритет на правителството, защото смятат, че здравето на хората е жизнено важно за тяхното щастие. Така, пак неусетно стигнахме до средата, където ви напомням да оставите по един палец нагоре, ако всичко тук ви харесва, или пък да цъкнете тенкс бутона, за да ударите едно дигитално рамо. Благодаря ви. Хайде обаче да продължавам.
В болниците съвсем официално се предлагат традиционни народни методи за лечение, като билки и разни отвари. Има си естествено и модерната медицина с всички лекарства, но всеки пациент е задължен да избере кой от двата метода да използва. Естествено, и лекарствата, и отварите са безплатни. Както във всяка държава, така и в Бутан си има спешна помощ. Телефонният ти номер е 112, като тук, защото се работи съвместно с Европейския съюз. Повечето бутанци са вегетарианци, защото изповядват будизма, а според това учение не може да нараняваш и да отнемаш живота на други. Понякога все пак си похапват месце, но най-вече от якове, които са вече твърде стари и без това. В Бутан жените са на абсолютна почит. В тази държава няма никаква полова дискриминация, както в миналото, така и в наши дни. Дори по традиция, наследник на семейното имущество, било то къщи, земи, коли, каквото и да е там, е първородната дъщеря, не син. Въпреки, лекия уклон към матриархат, полигамията в Бутан си е напълно законна. Тоест, може да имаш повече от един партньор. Хомосексуализмът обаче е напълно забранен, както и всяка така по-нетрадиционна ориентация, която направо ще те изпрати в затвора. Знаехте ли, че жителите на Бутан нямат право да се женят за чужденци? Кралят им преди време е решил така, за да се запази уникалността на народа, както в генетичен, така и в културен план. Макар че звучи старомодно и така леко дискриминационно, това решение очевидно работи, защото държавата е с положителен приръст от 24 години насам. В Бутан индивидуалният туризъм е напълно забранен. Не може просто да си купите билет и да заминете. Ако искате да посетите тази държава, задължително трябва да сте част от лицензирана туристическа група с туроператор и винаги придружавани от техен водач. Дори и тогава пак могат да ви откажат, защото в точно този момент може да има прекалено много туристи в държавата. Общо взето, екскурзиите до там са си цензурирани. В Бутан вносът на химически торове е абсолютно забранен и затова всичките им продукти са био, което прави тази държава отново уникална за целия свят. Може би и затова средната продължителност на живота там е най-висока в целия регион. Стрелбата с лък е националният спорт на Бутан, нещо като футбола тук. Всички мъже и по-голямата част от жените могат да стрелят изключително точно, но го правят повече за удоволствие, а не за някакви постижения. В Бутан почти няма престъпност. Управляващите се стремят да съхранят традиционната култура, обвързана стриктно с будизма, при който не можеш да нараняваш другите. Образованието в Бутан също е безплатно, но отново се налага акцент върху изучаването на будизма. Въпреки тази лека консервативност, има програми за изучаване на английски език, но отново се учи същото, свързано с будизма. Знаехте ли, че Бутан и Китай все още не са определили точна граница? Имат си някои спорове относно една територия, през която минава доста важен маршрут. Бутан се счита за единствената будистка теокрация в света. Това означава, че държавата се управлява изцяло по законите на религията, както например е християнството във Ватикана и ислямът в някои от страните от този край. Въпреки това обаче официално Бутан се смята за конституционна монархия. Макар че пушенето в Бутан е абсолютно забранено, алкохолът си е напълно позволен. Дори си има и местно производство на бира, вино, както и някои твърди напитки. Интернационалното летище на Бутан се намира в високопланинският град Паро и се счита за едно от най-опасните за кацане летища по света. Високите върхове около него изискват доста остро и опасно захождане при кацане и се говори, че само 20 пилоти в света могат да го правят. Ако искате да научите още такива интересни факти, както и някои доста странни мистерии, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Бутанската кухня е страшно пикантна. Абсолютно всички ядат люти чушки, включително и децата, за които такъв тип храна изобщо не се препоръчва. В Бутан винаги предлагат на гостите си храна, но традицията повелява да откажете поне първите 2-3 пъти, защото иначе ще изглеждате така
лакоми и невъзпитани. В Бутан се намира един от най-красивите скални манастири – Паро Такцанг. Със сигурност сте виждали негови снимки някъде из интернет. Намира се на 3100 метра над морска височина и пътеката до там се слави като доста трудна. Настоящият крал на Великобритания, Чарлз III, прави опит да се качи до будистката света обител през 98-ма, но се контузва и остава долу. Той решава да го нарисува на картина. Въпреки непрекъснатия стремеж на властите да осигурят щастието на своите граждани, някъде нещо куца, защото те имат доста сериозен проблем с самоубийствата. Според вярванията там е нещо абсолютно нормално да си отнемеш живота при провал или някакъв срам. Наркотиците в Бутан са строго забранени и ако хванат някой с доза, първо му назначават лечение, защото се смята за болест. Ако човекът откаже или не се справи с назначеното лечение, заминава за затвора. Въпреки че здравеопазването е изведено на челно място, в Бутан не могат да се лекуват някои болести, като например онкологичните. Страната обаче не изоставя тези граждани, ами ги изпраща на лечение в Индия, като цялата сметка е поета от държавата. Може би причината за това е, че бутанците имат сериозен недостиг на лекари. Пада им се по един лекар на 50 000 души население. Докато само за пример, в България един лекар е за около 180 души. Марихуаната в Бутан си расте напълно свободно и дори на места е повече от обикновената трева. Те обаче не я използват по направление, да я пушат, ами хранят прасетата с нея. Смятайте колко щастливи свине има там. Разхождайки се по улиците на Бутан, може да се забележат много изрисувани по стените фалоси, които не са дело на вандали, ами на собствениците на имотите, защото този символ се смята, че гони зли духове. Връщаме се обратно на щастието и за правителството на Бутан е по-важно индексът на брутно национално щастие, отколкото на брутен вътрешен продукт. С една дума по-важно за тях е хората да са щастливи, а не финансово по-богати. Новородените деца в Бутан не получават името си от родителите, ами от будисткия свещеник, лама, от близкия храм. Те също така нямат и фамилия, като второто име се дава, и тук цитирам, след божествена намеса. Демек измислят си го, а не е на бащата. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре в подкрепа или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде и тук долу. Може да се абонирате за канала супер лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Случайно желаете да запълните свободното си време с още интересни факти и знания ли? Няма проблем. Цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!